Моята жена, хубава така, оставила ми я, ориз с вода. Сега ще си направя манджа така. Олеле, моята жена. Аз тук обаче имам секретни китайски месца, за които моята жена не знае даже. Сега гледайте какво става. Какво ще запържим тук? Оха! Ако може да намерим тиган обаче. Това е повишено трудно за въпрос. Sometimes it's not the pen you want, but it's the pen you need. Хайде да. Ха-ха! Спечелихме. Имаме тиган. Супер. Гледайте каква тя стана. Как ще оправям тази... Но ще се вързим. Правилно за хотпот, не е правилно за което ще го използвам. Но ще стане. Мръвчица, мръвчица, как ще си я хапна аз, мръвчицата. Идеално. Леко става сега. Взимаш го това и почваш да го като магия майна. И другите така. Цък, цък, цък. И satisfying между другото. Дали ще стане на камерата да се нареча. А сега че чупиш такива солетки, които ги имаш такива на вити, как се казват, дамски пръсти ли. Тук чуеш малко лошо като режа мисълно. И знаете за какво стане, такива виенски солетки. Окей, ще ми трябва още ръка. Много добре, не сме толкова професионални, нямаме стендови такива работи, така че продължаваме. Имаме яйца. И ориза в тигана. Ще се сложа аз така. Абе, ориза в тигана без малко пам ни върви. Опа, аз не снимам. Малко пам. И тогава ориза в тигана. Чакай, елате тук. Така. Сега вече ориза в тигана. Не съм пиян, от 8 часа студента. Ще го си говоря, вижте. 12 часа на обяд тръгнах от Майами, или тръгнах за летището в Майами. И чак сега в 8:30 се прибирам. Бях за закъснение, разни полети, чудеса. Се чувствам пиян. Обаче сега да направя тази вкусна манджа. Хо-хо-хо-хо! Така, дай нещо дървено да... Не. Надраскаме тигана. С дървената улица. Сме много добре. Сега. Наставих, трябва това нещо. Това е моско пиратски кикоман сой сос. Така. Джиджи-биджи, дяло. Малко на база ви трябва. Джиджи-биджи, дяло. Обиец. Обиец! Не е много солено, но да има вкусна мирис. Много добре. Говори за вече ще сготвим, така ще направя сега мръвките. Мръвките, бате, там е истината. Малко се размързат тук с ориза. Да ги задействам. Да гледа какво става. Запързваш си месцето, запързваш си хлебето с хубаво оризче и малко сой сос. И гледай какво става. Идеал Петров. Сега време за кудегра. Може да направим това? Ей, професионални сме бе, майна бе, професионални сме. Гледай си на ръкачето на яйца. Гледай какво става. Направо нищо няма при нас. Нищо. Окей. И сега се разбрах хубаво с яйца и ми говори. Говори ми, пей ми, родопски песни от единия бър до другия. Тук на байте още от сете. Ще бил преподач на време така правило. Кара ги от единия бър на другия. И това е моят приятел, убиец манджа. Старата българска поговорка е казала: изгони си децата и сега да я дадеш. И познай бачове какво е направил. Изгонил е децата. И сега да яде. Айде здравей.